Нон-стоп изчакваме нещо да се случи, за да може да направим следващата крачка. Това нещо да ни докаже. Да използваме някаква сила, която да валидира нашето присъствие. Красота, да сме на красиво, идеално място, да сме в най-добрата си форма, външно и вътрешно, да сме облечени както смятаме, че трябва да изглеждаме. Толкова много неща бихме могли да изреждаме тук и сега, които, разбира се, може да изберем да ни спират от това, да създадем свое съдържание, свой облик, да реализираме своята идея. За да се избавим от това нещо, най-добрият вариант е просто да преминем през него. Как да стане това преминаване? Бъдете искрени, вижте в себе си вашата потребност, какво искате да кажете, на кого искате да го кажете и защо искате да го кажете. И просто го направете. Така или иначе, пътя към постигането на целите е дълъг. Няма да бъде изминат с една крачка, с едно действие, с едно решение. Всяка обаче малка крачка към постигането на целите ви приближава към тях.